колко тежиш? Килограми, такива неприлични въпроси, просто ако прости такъв олимпиад. Кажи ли колко тежиш? Колко? 90 с малко. А с малкото? Ела ти помниш. Баба му кога ги е направила тия работи? Знаеш кога ги мога аз? Кажи къде да си мога му вкарам? Да, ще дойш тук да премия. Чакай малко. Така да си. Да ти откарта главата. Тика, моля се. Леко, леко. Ческа го тук. Чакай. Всичко е в памди. Утри. Не мога да смайкам толкова. Ходила съм на училище, ма по 3. Ела. Ето това е от кръвта. Вече съм шервил. Браво, Неки. Стига просто ти вече, бе, тате. Добре. Така, искаш сега да направим един фокус? Искаш ли? Мечтала съм от дете да ти правя фокус. Кой фокус ти избираш? То с въжетата. Добре. С въжетата, добре. Обаче трябва да избереш някой от публиката. Фокус хора. Избереш някой от публиката. Що не послахте музика, бе, този? Добрайте. На какво да танцувам, бе, Димо? Нищо, Димо, аз ще си представям, че танцувам. На музика. Той се побърга. Спокойно, да нищо съм. Голема работа. Мислиш, че си заспал просто. Ти го събуди, като те видя. Да. Сега. Мечтай си за този фокус с въжетата, хора. Добре, избери си някой мъж. Така. Мъж? Да. Моля да седне малко в залата или не е възможно? Светкайте веднага. Тръгвам на лов. Пазете се. Пазете се, някой от първите редове. Може да не паднеш тук. Да. Яна тук, бе, Битълс. Колко ми беше лесен. Здравей. Как се казваш? Аз съм Борис. Борис, ела от тая ми страна. На този микрофон в средата. Що не събереш тази туалетна хартия? Стига си е безил вече. Я събери, че се чудих кой да фана да я събере. Мързи. Няма ми тук в Лондон, така бе, без пари няма да пръдне, бе. Така е, бе, хора, така е. Сега. Ето ти две въжета. Здрави, виждаш си здрави, търпеш. Да не ги скъсаш само. Сега, кажи ли какво искаш да правиш с тези въжета? Да го вържа, може ли? Връчвай го, бе! Сега ме е паднал. С тези сини очи. Сини очи ли си или си слещи? Сини очи, красавица. Връзвай. По-смело. По-смело, по-смело. Искам още. Да. Връзвай го още. През ръкава му го прекарай, да. Въжето, бе, хора, бе, не дейте така, бе.
вашето мислене. През другия кръчол. Ръкав. Искам още да го вършиш, малко ми е. Ще ми избяга. Малко е, малко е, бе! Малко! Врезвай. Кой вика малко да дойде? Как да дойде той? Ненке, дръж. Така. Страхните. На твое място имам много страхи. Сега, да знаеш, ти... Спира бурко! Му изкочи от честно. Здраво, момче, не се притеснявай. Така, добри. Всички добри. 1, 2, 3. Браво, Боби! I call you later. I call you later. Разбрали какво му казах? Кой ще сега? Да ми включи това, той е включил. Включила съм ти го. Сега, дами и господа, знаете ли какво е телепатия? Телепатия? Няма да ме обиждаш, че съм телепатка, ще те премия. Ще те открата. Ти знаеш ли какво? Знам. Какво? На ляв крак го правя. Кое? Телепатията. Да познавам. От малка го правя. Сериозно? Сега, дами и господа, Ненка след малко ще чете вашите мисли. Наистина, това нещо много сериозно. Едно черно шалче, с което ще завържа нейните очи, така че няма да виждам. Аз ще дойда между вас. Ако може малко светлина в салона, колкото може повече, за да се виждаме. Какво правиш отзад, бе? Ето ми ръцете, виждаш ли? Ляскай! И така. Сам. Ето. Така. И така. Ненке, виждаш ли ме? Не! Ненке, чуваш ли ме? Не! Ето, дами и господа, тя нито вижда, нито чува. И така. Ненке, до какво задължи? До жена! Обясни по-добре. До мъж! Аплодисменти, поздравя! Ненке, какъв рус цвят на косата има тази дама? Цветът на косата на тази дама е рус! Поздравя, аплодисменти! Ненке, какво взе? Ти взе чанта! Аплодисменти, чанта! Ненке, какъв е черният цвят на тази черна чанта? Може ли въпросът пак? Какъв е черният цвят на тази черна чанта? Цветът на тази чанта кожена е черен! Позна! Моля да ми закупия цигари. Пушите ли някой, който пуши? Не, цигари ви трябват, цигари ще ви върна. Тия да е цигарите, може. Така. Много празна ми даваш, дай някой по-хубаво. Дай ми друг. Така. Ненки, какво взех? Цигари! Позна, колко цигари взех от кутията? Ти взе 2 цигари! Чакай малко. Взе, позна, ето ги, взе. Ненки, чии са тези цигари? Наши! Благодаря. Вземи 20-30 паунда, ако не те бият за такси! Така, сега, момент. Какво взех? Карти взех. Сега, коя карта изтегли господина? Попкара! Чакай, не изтегли още. Изтегли за карта. Коя е картата? Попкара! Попкара! Не, как познаваш? Цялото десне е попкара попкара! Какво взех, Ненки? Взе документ! Какво точно? ID! Лична карта! Сега, кой вижда, малко на последно място. Кой вижда, който няма очила? Така, виждате ли? Кажи второто име на притежателя на лична карта. Я дигни малко по-високо.
Не, ти не казвай, тя ще го знае. Ти само следи дали... Иванов. Иванов ли? Да. Браво, бе, Ненка, как сте работа? Сега можеш да ми кажеш неговото ЕГН. Кое? Мъж или жена е? Иванов е мъж, бе. Питам просто. Добре, неговото ЕГН. ЕГН? Да. 7. Да. 2. Да. 0. Да. 2. Да. 0. Да. 6, не 7. Да. 4, 2, не 4, 1, 0, 5. Да. Яно ли? Да. Не, как се учи, как позна? Това е моята лична карта, бе, kako? Ека, аплодисменти за телепатка. Ненка! Обаче не си мисля, че всичко е на... Че е нагласено? Че всичко е на кметство. Не, хора, наистина е. Не е на кметство. Не си мислят обаче, сега ще направим нещо наистина, което е много сериозно. Една истинска телепатия. Сега да ви видя. Знаете ли кой е това малкото джудже? Учителя на Дейвид Блейн. Добре. Да, бе? Кръстника на Копърфилд.